Здравейте, аз съм XX, Zmoon XX и днес ще ви покажа как да играете чрез LAN връзка Minecraft. Първото изискване е да имате абсолютно еднакви версии до детайл, еднакви буилди, всичко. После стартирате Minecraft, няма нищо сложно. Единия създава свят, другия просто ще му излезе ето това. Ако трябва да се на един и същи интернет. На другия ще му излезе ето това. Името на човека, с който иска да играе. Т.е. човека, с който имат LAN връзка. Тъй като брат ми се кръстил Стив, ми излиза Стив. После просто, ако ви е зелено, значи можете да джойнете. Обаче, ако този надпис, ето тук, дет пише 0.13, ви е в червено, значи не може да играте. И просто кликате отгоре и ето виждате, спаунаме тук в този world, където не мога да го видя. Стив, къде си? Ми джойнал съм си и съм на спауна. Вземи компас. Чай, открил го. Къде си? Мене ми кази Джони Гейм. Разхождаш ли се? Не, строя кула нагоре. Аз се качвам на върха. Ама то не ти ли е флат? Чай малко. Явно съм Сега ми излезе Стив. да, цъкнал съм грешен world, извинете. Излезе ми Стив Джони Гейм. Добре, защо си го направил на survival? Чакай. Къде си Тима? Чакай. Да, ма аз... Какво става, майка? И ето, сега вече играме заедно. Надявам се този туториал да ви е помогнал. Според мен това е изключително лесно да играете заедно. И ако ви е харесало, лайквайте. И коментирайте, ако имате някакви въпроси относно клипа или каквото там искате, питайте. Благодаря ви, че ни гледахте.